Това е Иран, а това, което местните изливат, не е вода. Това е дизелово гориво. Може би се питаш, не е ли това огромна загуба? Всъщност горивото в Иран е сред най-евтините в света. Бензинът струва по-малко от 80 цента за галон, което е по-евтино дори от водата. Защо? Защото Иран е един от водещите производители на петрол в света и произвежда огромни количества бензин и дизел. Но заради международните санкции, Иран има затруднения да продава петрола си на световния пазар. Затова са намерили други начини – продават гориво на съседни страни. Някои хора опитват да пренасят малки количества с моторници, но това е бавно и неефективно. Други използват камиони, но планинските пътища на Иран често водят до задръствания, а понякога дори до експлозии. Най-безопасният метод? Това, което видя в началото на видеото, изливат дизела в подземни кладенци, след което го изпомпват от другата страна на границата, където го продават на съседни държави.